Така, имаме 28. Тя цигари, бе. Айде, прата! Мисля, тук по-мога да хвана цялото състезание. Каски! Каски! Това ултра мега разбивачниците, брат. Такива ще мачкат. Такива мачка. Легализация. Това деба. Издрудите. Бех се напили и го вих. Бега, бе, водещия. Те са две момичета. Айде, дай, оп! И тия машините, батко, изкупават. Айде, машини! Кикос! Седиш точно където не трябва, братле. Виждам желание в тебе, но... Носи, дай! Ай, то с една. О, не. Рови! И те продължат. Дай! Гледай. Бързо! Върти! Леле! Браво! Very nice. Това Мартин. Не ги проскачват. Мартин, братле, ще умре от къщето гледа. Това ще му го прата така. Това в щатите, братле, къде такова нещо ще ви с леле. Те бутнаха, братле, 3 в 1-то май. Да. Чай да зумирам всъщност. Ама то там толкова народ, братле. Апа, изправя се. Уникални кадри наблюдават. Ай, спираме. Нямам, ти имаш... Аз чакам да е по-стана, да го е. Ние съм топли, защото се движим също. В смисъл, аз не пия нищо. Извинявай. Чакай сега. Това е като доказателство, че не пия нищо. Това е чайче, бе. Да, бе, такова... Натурално сгряно, нали? Чайче стиган, че бе. Я чакай. Я ме погледни. Погледни ме, бе. Погледни ме. Кой е? Искам да си видя какво. Чакай се. Марава. Чакай апаратура да се види, защото много хубаво ти отразят. Не. Има нещо някой? Не, аз нямам. Имам вода само. Сигурен си, Кире? Да, в мен си всичко. Разви ме. Всички пълчета, паник ивент. Моя ми го барате. Пълченца. Живи у нас! Иначе съм си взел. Аз съм чип. И трябва да смел. Успокой се. Нещо ли са? Но ще го набавим. Колата скачам. Нема да се бавим. И сега следващите участници какво се подготви се да... 10 в джоба за стока нова. Кученце, сиси, кученце. Някакви лисици притишат през пистата. Спрете, моля ви се, ще сгазите животите. Аз съм от пета, братле. You can do it. Дай! Бързо, радостта, давайте, имате жал. Минавате ги! Изяжте ги! Дай, не се отказвай! Та тук става супер тегъл, защото вече е такова. Оп, още малко! Дай! Айде, бързо! Тук е много равностоен батъл. Айде, бързо! Дай! Айде! Вземи! И сега там отива, да е гадно. Не спирай! Газът. Аз ви казах, средата е най-безопасна. От някъде мириш много лошо на някаква скара и това подстрекава към насилие вече. С малко
Айде да чица, който мине през всички атракциони, печели един кашон водка. Новата водка Милка, братле, знаете ли? Ставай цялата ставаш във вода. Ставай да се, моля да се. Не, батко, гледай какво измислих го. Помниш, батко, в името на кравата голямата с водка е така и дуиш. Дуиш в чашка. Леле! Добро, а той как си е седнал? Остани до мене, бе. Не ми се седи, бе. Малко ти замръзната шунга, ама... Те така не че са. В смисъл, той кеф е дан. Почва да ми измръдат краката, което ме плаши, ама бас, не пут. Какво те плаши, бе, момче? Аз гледай какво... Защото... Поне с ти бели кецовете. Ама аз не се пребах, че излезна с кожни, смисъл с тия. Мислех да мина с тия големите, ама те са ми смисъл с кожните, ама... Заеби, тя до сега са ми тръпнали 2 пъти по-силно. Как ти е батерка? Имам 20 минути. Тъмън. И бялата мечка, батко. Къде е бялата мечка? Тя е наистина бяла, братле. Тя е повече от бяла. Трябва да правя някакви сложни упражнения. Така, следващите на старта. Номер 28, номер 11, 26, 14. Вземат позиция. Айде, моряци! Моряци. Попай, спанак! Яще спанак! Яще месо. Бутай, аре, бутай, какво е това? Помагай! Помагай! Помагай, бе! Помагай! Дай, върни се, дай, бе! Върни се, дай! Дай! Равно, айде, дай! Отбор! Кикос! Стойчев! Не едната лодка баласта повече. Има смисъл. Фурли се! Да се мълчи. Фурли се! Айде! Опа! Ите. Ей, колко право оръжие! Да, бе, да, гледай сега долу какво се случва. Не спирай, бе, удри, бе! И някакво парчелет. Гледай как се старава! Обичам главата да изпъната. Не, това вече минава всеки простоти. Ево, най-вътре 50 кг, как трябва да се първи. Това баласт е доста не е малък, брат. Седи, дай ми я, бе! Дай ми я. Дай ми я, бе! Чакай, аз съм! Те тук ви станали първи с този баласт, братле, дето е. Такова. Тия протата пак ще влиза. Кое? Веригите? Веригите, да. Честно. Ние ще бъдем отново там. Петък, събота и неделя. Заповядайте отново тогава. Ще дойме, бе. Ама елате повече. Женички да разнават. Елате повече, ще дойме. Да всичките колешки, матко. Да, само колешките, Няма ама да изберем половината групки и вземем всички играйте. издеме шоколада на света. Добър горубля, не е тук, ако дойде направо. Ама ние, че вече че... Боже, за лодката, матко, за баласта е така да върви напред. Ама не, бе, защото тук не се спускат. Те ако се спускат, финал нека се издрят, тук се спецелят, там се бутат. И от нас е то с камерата, примерно. Дай, оп! Много сте равни. Равни, давай! Трябва да има предимство. Успорвано! Ай, 30 номер, качвай се!
Айде! Оп! Дай! Мачкай! Ей, тази. Не. Гледай сега, гледай какво става долу. Айде, замина, а не. Кем капка на А, така, Най-добрите. Бонус за тия. Спряха в... Чупът просто. И е така търчиш с един нож напред да го покажа.